Гладене на полувер. Поставете ръкава върху дъската. Пригладете ръкава с ръце да се опъне и след това изгладете сютията. Проверете дали е необходимо да се изглади и гърба. Ако върху полувера има синтетична апликация, обърнете полувера наопаки. Поставте полувера на дъската. Изгладете средната част на полувера. Продължете гладене до пълното изглаждане на полувера. Обърнете обратно полувера. Поставете полувера върху дъската, за да го скънете. Измерете 2 пръста от еката за линия на скъване. Сгънете ръкава назад. Повторете от другата страна. Сгънете полувера на половина. Към следващото видео.